Нов ремонт на столичната улица Граф Игнатиев. Реконструкцията започва от днес и ще продължи до 10 март. Дейностите са частични и ще обхванат подмяна на настилката при кръстовището с улица Цар Шишман. В тази връзка от столична община въвеждат организации на движението в района. Забранява се влизането на пътни превозни средства през кръстовището с улица Шишман, с изключение на трамваите. Улица 6 септември е затворена от двете страни на кръстовището с улица Граф Игнатиев. Като в нея може да се влиза от улица Генерал Перенсов. По тази причина посоката на движението по генерал Перенсов се променя временно и става от булевард Василевски към улица Цар Шишман. Припомням, че заради ремонта на улица Граф Игнатиев, бившият заместник мет на София Евгений Крусев е обвиняем, а телото срещу него се гледа от специализирания наказателен съд. Заради общественото недоволство и редица инциденти, бетонните ограничители около трамвайните релси по цялата улица бяха заменени с чугунени колчета. Ремонтът на цялата зона около Графа, заедно с площад Славейков, извършен от GP Group, беше на стойност 24,5 милиона лева. Изпълнителят имаше наложени големи санкции от кмета на София Йорданка Фандъкова заради некачественото изпълнение на строителните дейности.